Най-новата разработка на фирма UCS за ресторанти, виртуална карта, позволява на клиента, намирайки се в заведението, да вижда състоянието на своята сметка, да има достъп до личния си кабинет и да изпраща на сервитьора съобщения. Това приложение се отваря от всички браузъри, поддържащи HTML5. Технологията виртуална карта може да бъде прилагана в ресторанти, използващи системата AirKeeper 7, съвместно с мобилните приложения, реализирани на iPod Touch. Предлагаме ви да видите как работи тази технология от гледната точка на клиента на заведението и на сервитьора. Използваме две устройства iPod. На едното е инсталирано приложението Мобилен сервитьор, а на другото – приложението Виртуална карта на клиента. За да използвате приложение Виртуална карта, намирайки се в заведението, е необходимо да го отворите, след което да въведете номера на мобилния си телефон и да натиснете бутон «Получи код за регистрация». След това въвеждате паролата, получена с SMS, и натискате бутон «Влез». Клиентът има възможност, например, да прегледа данните в личния си кабинет, да изпрати съобщение на сервитьора, и да премине към оформяне на поръчката си. В момента на формиране на поръчката на сервитьора е необходим QR код. Използвайки преносимия терминал iPod, той разчита QR кода, след което прикрепя поръчката към конкретния клиент. След това сервитьорът приема поръчката чрез приложение Мобилен сервитьор в стандартен режим. През това време клиентът, намирайки се на масата си, може да разгледа поръчката. Да изпрати съобщение на сервитьора или да поиска сметката си. Данните на клиента, регистрирани с помощта на приложение Виртуална карта, се съхраняват в базата данни на AirKeeper CRM. Технологията Виртуална карта дава възможност за подобряване на комуникацията между клиента и заведението, съкращава времето и повишава нивото на обслужване, благодарение на което клиентите на вашия ресторант ще се чувстват значително по-комфортно.